Понякога се появява и участена сърдечна дейност, която най-вероятно е в резултат от хипоксията или повишената температура или комбинацията от двете. Нещо, което е важно, е кога да потърсим лекар при грип. Не може да се предвиди колко сериозна е грипната инфекция след появата на първите симптоми. Това зависи от характеристиките на циркулиращия вирус, както и индивидуалната реакция на организма на всеки човек. От състоянието на имунната система на човека или наличието на имунитет от предходни години. Дали човека е вакциниран и доколко ваксината е ефективна за вируса, причинил на заболяването. Добре е да се направи консултация с лекар, ако се разболеете внезапно, особено при обявена грипна епидемия. Бих споменал при кои случаи консултацията с лекар е наложителна. Ако грипът продължава повече от 10 дни, при много високи температури, при проява на задух и затруднение в дишането, при болка и тежест в гърдите, при нарушение на съзнанието, при силно главоболие или скованост на врата. Ако липсват подобрение на симптомите след петия ден, ако сте от рискови групи, които могат да развият осложнения. А когато се касае за дете, незабавно се консултирайте с вашия лекар при следните прояви. При бебе на възраст до 3 месеца с висока температура, при поява на участено дишане или затруднение в дишането, ако детето е много отпуснато или вяло, ако не приема достатъчно течности, ако е неспокойно или раздразнително, или пък има признаци на обезводняване и отказва да се храни. Ще спомена и какви са осложненията на грип. При повечето от хората грипът протича остро, стреска, болки в мускулите, респираторни проблеми и оплакванията обикновено отшумяват за 5 до 10 дни. При някои болни обаче възникват осложнения. Децата по-малки от една година, както и възрастните над 65 години, бременните жени, както и хора от всяка възраст са съпътстващи някакви заболявания с по-висок риск от възникване на осложнения. Осложненията могат да са резултат на инвазия от вируса или на насложена вторична бактериална инфекция. Най-често се засягат органите на дихателната система. Осложненията на грипа могат да бъдат освен от страна на дихателната система, така и от сърдечно-съдовата нервната система. Възможно е грипа да се осложни с ларингит, пневмония, бронхит, възпаление на ухото или на синусите, възпаление на мускулите или миокардит, перикардит, това са заболявания на сърцето, както и от страна на нервната система осложнение да направи енцефалит, менингит. Пневмонията е едно от най-сериозните осложнения. Тя може да е вирусна, причинена директно от грипния вирус, или бактериална. Пневмония се подозира при висока температура, задух и кашлица. Вирусната пневмония най-често възниква между 3 и 8 ден след заразяването, а бактериалните като насложена инфекция са обикновено след 4 до 14 дни. Появата на осложненията зависи от състоянието на имунната система и вирулентността на вируса. Застрашени повече са бременните жени, старите хора, пациентите с нарушение в имунитета. Някои грипни щамове са много вирулентни и могат да предизвикат пневмония и при млади здрави хора, каквото е било състоянието на пандемията през 18-19 година на миналия век. Освен пневмония, може да настъпи и влошаване на хронично заболяване на сърцето и дихателната система. Например, болните от астма могат да получат пристъп, а при тези със сърдечно-съдова недостатъчност да се влоши състоянието. Характерно е и обострянето на хроничните бронхити и на хората с хронична обструктивна белодробна болест. Могат да настъпят осложнения и от горните дихателни пътища, ларингит или стенозиращ субхордален ларинготрахеит. Те са по-чести при децата. А възпалението на синусите като осложнение на грипната инфекция се среща във всички възрастови групи. От страна на нервната система обаче осложненията са сериозни. Това са менингити, менингоенцефалити, периферни невропатии, пареза на черепно-мозъчни нерви, полиневрити. Грипните вируси и особено грипния вирус Б се считат за причинители на синдрома на Рее, който засяга най-често деца и се характеризира с бързо настъпваща
енцефалопатия, както и чернодробна дисфункция. За рисков фактор се счита употребата на аспирин. Как диагностицираме грипа? На първо място по признаците на изява. Наличието на интоксикация, висока температура, кашлица, главоболие и мускулни болки в подходящия есенно-зимен сезон, съчетано с епидемиологични данни за нарастващо отсъствие на децата от училище или на възрастните от работните места, е много подозрително за грип. Водещо значение за поставяне на диагнозата има токсоинфекциозния синдром, неприсъщ за останалите сезонни респираторни вирусни инфекции. За изолиране на вируса се използват секрети от горните дихателни пътища или от белия дроб, които се култивират върху тъканни култури, най-често кокоши ембриони. Това е класически много чувствителен метод за поставяне на диагнозата на грипа. Изолирането на вируса става за 3 до 5 дни. Материалът за изследване трябва да бъде взет най-много до третия ден от началото на заболяването. Много често за диагноза се прибягва и до серологични реакции – изследване на кръвта на болния. Такива реакции са реакция за задържане на хемагутинацията, реакция за свързване на комплимента, вирус-неутрализираща реакция. За целта се изследват двойни серумни проби. Едната взета в първите 1 до 3 ден от заболяването, а втората – в края на втората или през третата седмица от началото на заболяването. За доказателни се приемат случаите с 4-кратно и по-високо нарастване на титъра на антителата във втората серумна проба. Напоследък, за бърза диагностика на грипа се прилага имунофлуоресцентен метод, както и непряка ELISA. За откриването на РНК на грипния вирус в клинични материали се използват още и полимеразо-верижна реакция – PCR. Твърде бърз и много чувствителен метод, а най-съвременният му вариант е RT, т.е. Real-Time PCR. Как се лекува грипа? Обикновено лечението на грипа се провежда вкъщи. В болница се приемат само болните с тежки форми на грип и рисковите контингенти – кърмачета, хора с хронични сърдечни и белодробни заболявания. Редно е болните да се откъснат от работа или от училище поне до 1-2 дни след спадане на температурата. Задължителен е постелния режим, както и приема на витаминозна и течнокасава храна, плюс топли чайове. Бих ви споменал 5 стъпки, ако имате леки симптоми, с които да се предпазвате по някакъв начин или да оздравеете по-бързо от грип. На първо място останете си вкъщи и почивайте. Второ, избягвайте контакти с здрави лица, за да не ги заразите. Приемайте много течности и вода, както и билкови чайове. Приемайте лекарства при повишаване на температурата или средства, намаляващи отока и секрецията, както и противокашлични средства, които може да си купите от аптеката понякога и без рецепт. Ако обаче се чувствате много зле и принадлежите към рисковите групи, което ви прави склонни към развитие на осложнение, консултирайте се с вашия лекар, който да ви назначи антивирусна терапия. Назначаването на антивирусната терапия се определя от типа на циркулиращия грипен щам, тежестта на клиничните прояви и това дали пациентите са рискови, както и потенциалните ползи от тази терапия. Препоръчва се антивирусната терапия да се приложи възможно най-рано. При пациенти с потвърдена диагноза грип или при наличие на съмнение, но имащи тежко осложнено и прогресиращо протичане на заболяването. Целта на лечението е да се облекчат симптомите и да се предпазим от развитие на осложнение. Нещо, което искам да спомена и което е от особена важност, е профилактиката на грип. Профилактиката включва специфични, така и неспецифични мерки. Нека да започнем с неспецифичните. Неспецифични мерки са тези начини, посредством които се повишава общото ниво на имунната система. А именно, хранете се здравословно, приемайте храни богати на витамин С, ябълки, цитруси, червени чушки. Поддържайте добра хигиена на ръцете, устната и носната кухина. Честото миене на ръцете, особено в епидемична обстановка, предпазва както вас самите, така и околните. Не претопляйте дома си и проветрявайте редовно помещенията. Приемайте добавки с мултивитамини и минерали.
Носете маска, ако се намирате в близост до болен от грип или ако самия вие сте болен. Всекидневно правете физически упражнения. По време на епидемия избягвайте местата, където се събират много хора. Поставяйте си за цел да не се преуморявате или да изпадате в стрес. Доказана е връзката между стреса и простудните заболявания, а в съответната епидемична обстановка връзка между стреса и грипа е очевидна. Ключ в профилактиката на грипа обаче е прилагането на противогрипна ваксина. Този тип профилактика се определя като специфична. Заболеваемостта и смъртността от грип могат в голяма степен да бъдат предотвратени посредством ежегодна противогрипна ваксинация. Ваксината се препоръчва специално за тези хора, изложени на много висок риск от заболяване или развитие на осложнения в резултат на инфекции. Тук влизат бременните жени, децата под 5 години, под 2 годишна възраст в затворени детски колективи, хората с хронични заболявания, белодробни, сърдечно-съдови, диабет и други, хората с намален имунитет следствие на заболяване или специфично лечение, хората работещи в социалните домове, както и работещите в аптеки. Всички здравни работници. За специфична профилактика се използват два вида ваксини – жива и убита. Живата противогрипна ваксина вече много рядко се използва. Нещо интересно, през 1937 година са въведени убити и живи ваксини за профилактика на грипа. А през 1957 е открит интерферонът. Той също успешно се прилага за профилактика на заболяването. Убитата ваксина съдържа висока концентрация от епидемични варианти на вирусите на тип А и Б, убити с формалин и топлина. Прилага се вътрекожно или подкожно. Имунизираните придобиват антитела срещу грипа. Съвременните ваксини са много пречистени и съдържат хемаглутина HN антигени за актуалния за сезонна щам, спрямо които организма изработва протективните антитела и по този начин много бързо се справя с инфекцията. Противогрипните ваксини се изготвят на базата на информация за текущо циркулиращите вирусни щамове. Добре е тази ваксина да се приложи преди сезона на грип. За профилактика се използват и други открити производни на адамантанамин – ремантадин и амантадин. Ако обобща, при съмнение за грип и ако сте от рисковите групи, непременно се консултирайте с вашия лекар, за да ви бъде назначено точното лечение. Същото важи и за децата. Грипа наистина е сериозна инфекция и води до усложнения. Но при едно правилно съблюдаване на профилактичните мерки, както и ограничаване на контактите с болни хора, обикновено лесно се справяме с грипната вълна. Ако имате въпроси по отношение на лекцията, може да ги зададете на сайта на Дечко.бг и нашите сътрудници ще ви отговорят. Благодаря ви за вниманието и за това, че бяхме заедно тази вечер. Благодаря ви и за отделеното време. Надявам се актуална да е лекцията в предстоящия грипен сезон. Пожелавам ви много здраве и спокойствие. Благодаря още веднъж за вниманието.